Аз съм баба Тодорка. Имам 20 фитки, имам един хубав фитерок. Много. Гледам ги тези фитки. Какво ще да кажа, баба? 30 жени сме. Дядовците ни починаха. Нямаме дядовци. Само баби. Мъчно не е за дядовците. Плачем си, ма няма... Скучно не е. Живота обичам, ако беше дядото тук. Обаче сега съм баба за умрачка веки. Веки съм не... Ако беше той жив, тогава да обичам този живот, да живеем двамата, да споделяме. А сега съм сама, затворена. Няма с кого да споделя, няма с никога. Сама като някого... Какво да го кажа, не знам, как да го обясня. Без дядото е много трудно. Демокрацията. Демокрацията, баба, не го е напред като беше по-хубаво. Защото сега парите ни са малко, пенсиите ни са 160 лева. Малко, трудно се живее. 160 лева, ток като платя, вода като платя. Депутатите ядат, правят труд, а ние тук се радаме. За пенсионерите никой не е помислял. За депутатите сам се взимат заплатите, големите заплати, и това е. Друг нищо не правят тези депутати. Колко депутата има там? Едно време, колко бяха депутатите, пък сега има 500 депутата, вярвам, в този парламент. Колко са? Не са добри, защото народът страда. Какво ще е добър то? Той страда народът, той взима парите. Той значи има какво да иде, пък ние няма какво да иде. Какво са их назначили там? Сам да лапкат, да едат ли? Ама ние ги избрахме обаче те много. Много нещо. Ако от мен зависи, слагам по-малко депутатите, за да може... България беше богата. Обаче те го изязаха, бе. Сам гледат да едат и да лапкат. Те гледат тях се на тогуша да напълнят, пък да другите не мислят. Те цялата България е комуниста. Кой е не комунист тук в България? Всички комунисти ли са? Какво са България да оправят малко България? Лошото им е това, че мислят сам за тях. Не мислят за народа. Те трябва да мислят за народа, а не за тях си сам да мислят и с самолетят да се движат по чуждите държави. Защо не се заемат? Нали имат големи глави? Цялата работа да се махнат оттам. Кой да дойде? По-умни хора няма ли в тази България, бе? Няма ли вече? Всичките са еднакви, бе. По-умни няма ли? Аз ти казвам, че има и по-умни някъде. На младежта дадаха лош пример. Депутатите. Крадат и лъжат. Няма много хора като мен в България, мога да кажа, защото съчетанието, което се получи при нас, е доста рядко. Млади хора с висше образование в едно малко селце да правят нещо, което никой друг не го прави преди тях. И малко са хората като мене и затова е трудно. Защото ние сме единици, разпокъсани по цяла България и трудно, даже един за друг трудно научаваме кои сме. Не е проста работа да си фермер. Трябва да разбираш от много дейности, не само гледането на животни, но и документации. Трябва да следиш и нови
технологии, които излизат. Трябва също да знаеш и старите технологии, които са се отглеждали животни и растения от времето, откакто съществува човечеството, както се казва, защото те са най-устойчиви, щом са оцелели до днес. Моята професия малко фермерската клони малко към начин на каубойско гледане от миналия век. Причислявам фермера себе си като водач на стадото. Завършил съм зооинженер. Преди да стана студент си представих този живот, затова станах студент по зооинженерство. Трябва твърда ръка, разбира се, защото без твърда ръка животното няма как да разбере кой е водещия в стадото, така да се каже. Значи, моето гледане на животни е, може би, по дефиниция свободно пасищно, но има и елемент на пълна свобода. И тогава, когато животните са напълно свободни, те мислят за своето оцеляване и по този начин оцеляват много по-добре, без човешка намеса. И са много по-подготвени за много неблагоприятни условия на средата. Та работа е черна работа. Това не е като депутата да седне на стола и така. Това е иска работа и то е голяма работа, баба. Оставени сме, така да се каже, на произвола на съдбата и просто гледат дали ще допуснем грешка в попълването на документации, в подписването на договори, в подаването на документи и никой не се заема да ти помогне пряко, за да усвоиш ти повече европейски средства, да кажем, и повече субсидия. Аз си го обяснявам с чиста, проста човешка завист. В смисъл, че парите, които можат да пристигнат при нас, наистина са доста. А чиновниците нямат интерес, финансов интерес те си получават заплата, дали ние ще вземем субсидия или не, тяхната заплата си е сигурна. Николай е работлив, способен и като се отделят тези крави, като на ден не бутуши и събира в снега до някъде до кръста. И той събира тези теленца, взима ги в ръцете и кравата върви отзад и той в теленцето носи в ръцете. Сетне, като донесе това теленце, това са много крави, пак отива друг да вземе. Николай, той е такъв фермер, има край. Вадите парите момчат с труд. Николай е мъже и на бети. В българската ситуация е много по-лесно да се справиш с една крава, отколкото си един бюрократ. Да има повече хора в нашото село, като Бети и Николай. Ем работливи, и се борят с работа, с труд, а не с така да го загепват като депутатите от някъде. Съвет му да дам на хората, от които зависи управлението на държавата, винаги да се допитват до
до хората, които са ги избрали на това място, защото те са техни служители. То депутат няма да иде да събира сено, пък Николай събира сян, бали, сурни, личе, с един гагуль, с един чингелги, сурни, като ги хвантия бали. И депутатите каква работа вършат там? Никаква работа не вършат. Според мен живея съвсем нормален начин на живот. Позволявам си съвсем нормални разходи и удоволствия. И мисля, че това е богатия човек. Имам едно прекрасно семейство. Как оцелях до тук? Ами с много любов. И тази любов ме крепи да съм тук. Да ми харесва и да, въпреки всички трудности, въпреки всички проблеми, които сме имали през годините, когато много пъти ми е идвало да си хвана шапката и да замина за Нова Зеландия, например, която ми е мечта. Една тенденциозност забелязвам в управляващите към потъпкване на частни предприемачи. Изобщо на предприемачивостта в България. Някой иска да ни държи там в петък глух. Ежедневно имам особени претензии и оскърбления от държавата. Примерно нещо, което може да се свърши в Холандия нормално за една седмица, бюрокрацията го свърши за 2, в България може да се свърши за 1 година. Ето това е българската абсурдна действителност в момента. Да не мислят държавниците само за себе си, кой как да крадне нещо, да мислят и за малко и за обикновените хора. И те да просперират, защото в момента ние сме на дъното на една тенджера, от която не знам как и кой ще изплува. Моите приятели, моите колеги се разбягаха по света. Останах почти сама. Този комунизъм първо не е научил да лъжим, да мошенстваме, да правим какво ли не. Отделно сега демокрацията 20 години ни изяде всичко и да направи гладни, просещи, какви ли не, съгласни на всичко и с всякакви компромиси. Много е связна, да знаеш. Умна жена, работлива. Като дойде от... Ти може ли на нивата отиваш, на нивата отива тя и идват гости. И 20 човека нахранва. На обед и се обаждат, че толкова гости ще дойдат. И тя до обяд е на нивата и като дойде на обед, тя готви и нахранва този народ, 20 човека. I was in February in the Pacific Ocean by the Maya Indians, and they have the same mentality. Take from the earth what you need, not more. What I can feel here is the same. Take what you need, not more. And I'm looking for this sort of kind of people. Не е нормално да имаме 4 деца, а ние имаме. Не е нормално да живеем на село, а ние живеем. Не е нормално да се бъхтим на нивата и да работим така, както са работили нашите прадеди, а ние де-факто го правим. Дали ми липсва градския живот? Нямам нужда ежедневно да съм в голямата лудница, да се въртят около мен много хора. Обичам зеленината и това да ми е зелено и красиво пред погледа, но ми липсват ми театрите и липсва ми и операта. Но от друга страна, пък тук си имам една страхотна травята, която изживявам всеки ден. От тъмно до тъмно. При нас идват хора, които са много интелигентни, хора, от които можеш да научиш много. Много и хубави неща. И това ми е приятно, а не да си говорим само празни приказки. Не, интелигентният човек не би дошъл тук. Той няма какво да прави. Той го интересува друг тип неща. Той го интересува да има басейн в хотела,
да има кебабчета и кюфтета, тук няма такива, да има бира в промишлени количества и празни приказки, а тук ги няма такива, и да има много чалга. Тук такъв тип хора все още не са идвали. И дай Боже да не вземат да идват. Не ми се иска да ставаме комерциални, иска ми се да бъдем един тип бутикова къща. Be proud on Betty, be proud on her husband. Just these people, they are the beginning, the start of the new turnover in the world for a good life. Really, be proud. Ако става въпрос коя работа е мръсна и чиста, на пръв поглед нашата работа е много мръсна. Това, че се ринеш в лайната, че ходиш непрекъснато след животни, че трябва да храниш кучета и така нататък, това за един градски човек е много мръсна работа. Но за нас това е най-чистата работа. От това по-чиста работа, здраве му кажи. Тая свобода, този мерак, който го имат и брат ми и моя мъж, ако го нямаш, ако нямаш тази любов към животните, това не можеш да го правиш. Това е така, това е ясно. Но тя е и чиста, защото така, според мен, аз така си мисля, че нещо, което се прави с любов, с много желание, това нещо запазва душата ти. Нещо, което си затворен е там между четири стени, го правиш по задължение, защото трябва да си вадиш на същия хляб, но то не ти доставя радост, напротив, даже те огнетява и те стресира и те изнервя, те прави, как да кажа, грозен за околните и неприятен. И това е мръсна работа. Да има повече хора в нашото село, като Бети и Николай.